Леле, е лома? Отдясно. Отдясно, пък тук ляво ми е го този рибарника до газен. Тук съм закъсал средно, знаеш какво дупка имаш. И той тук си. Като амазонската река е лома на цялата. Се пати хуя тук, момче, от двете страни вода. Те са фърлили камъни. Фърлили са. Там, оттатък сещаш се асфалта, дед биеш. Направо сме наляво. Наляво? Да. И ляво. О, шит. Така внимай, тук пак отдясно дупка от ляво рибарник. Иван, иди ли? Той видя ли, че завикна само? Си сеща на видео.